тебя смотрит человек, и сега това видео ще бъде много особено. Трансформайз. Пак ще бъде трансформайз. Но този път може и да бъде също батлайз. Кой знае. Сега ще ви оставя линка. Мога да влезна, но да. Само да взема да копна линк. Оф, ето го линк. Ето го линка. Ще го оставя долу в коментарите. А до тогава ще ви покажа. Пишете ХХДП наклонена черта. Пишете с главна буква О. X I eat Бри Брей на долна черта Трансфор Майска. Ето. Сай. Добре да е. Пишете с тия. Не знам какво е това. Ай, не. Боже, купи си безшумни клавиши полза. Я дърпам тук. Ти долен мазлен. А, фица не се обижда и екс. It's to be XD. Той как? Трябва да го спра. Отказ. Хиба ти не ми трябваш. Така. Така, обаче аз не го искам за download. Другия начин тогава ще бъде Transformize. Влизате вътре. Още нещо ново. Може да си да си промените името. Тук долу ще го има като линк. И може да си слагате икона. Да си изберете икона. Нажалост това са всички. Ми така пичове. Това беше и ще оставя името на. Ще оставя името на. Клипа ще бъде също като самия рум XIBRI и така ще оставя линка за Батмайз, така че бъба хора, абонирайте се за канала ми. Чао!